конкурсната програма са включени 18 филма, като 15 от тях са световни премиери. Търсенето на щастие и миграция са сред доминиращите теми в фестивала. Българското участие на кинофестивала е записано от късометражния анимационен филм на аниматора Теодор Ушев «Сляпата Вайша» по адаптиран сценарий на едноименния разказ на писателя Георги Господинов от сборника «И други истории». Лентата е включена в състезателната програма за късометражни филми. Берлинале отстъпва по престиж само на конкурентите си в Кан и Венеция, но за разлика от тях отваря врати и за общата публика, като всяка година привлича 100 000 посетители в германската столица. Кинофестивалът ще продължи до 21 февруари.